Здравейте на всички World of Tanks фенове, аз съм Гризо и от днеска почва сезон 3. Като следващите уикенди се надявам да успявам всеки уикенд да качвам по едно ревю. По принцип ревютата, т.е. клиповете за ревютата са ми направени вече. Това го правя специално, за да кажа, че започва, това ще е първи епизод. Всички други клипове са стари, така че ако все още имам премиум в гаража, там са още някакви работи, все още нямам някои от танковете тука, да знаете за по-статъчно. Така, нека да започнем. Днеска ревюто ще бъде за немския Тир 8 среден танк Indian Panzer. Той е в технологичното дърво, може да има по два начина от него. През VK3002D, за който вече има ревюто, това беше последния епизод на струма на предишния сезон. И през Скаут Пантерата, която е. Аз стигнах през VK-я. Indian Panzer-а. Стоков е доста тъп. В смисъл, ако не сте развили нито една друга немска линия, много ще ви е зле. С 8,8 мм, това е също уреди като на тигъра. Няма да е чак толкова неприятно. То е почти идентично като уредито, което е най-доброто. Просто на по-добър турбин има по-добър penetration, малко по-добра скорострелност. Мисля, че точно си на aim time беше едно и също. Но, крайна сметка и двете вършат работа. Аз в един момент играя, в един момент се усещам, аба си имаш и друго уреди, което да отключа, нали? В смисъл, не усещах кой знае каква разлика. Мисля, че имате нужда от верите обаче, за да сложите последното уреди, нещо такова. Двигателя е важен да го апгрейднете и продължавате към Леопарда. Indian Panzer има 1300 хитпоинта, тежи 40 тона, е задвижен 630 конски сили двигател, 50 speed limit, 38 traverse на веригите. Но идваме на най-добрата част на от Indian Panzer, това е бронята, по-специално бронята на шасито. Тя е 90 мм, като вижте с какъв слоуп е. Това ефективно над 100 и няколко, над 120 излиза, съм 100% сигурен колко. Indian Panzer е прекрасен сайдскрейпер, защото под такъв ъгъл, тук пак идват 90 мм броня с тъмните броня, т.е. вие... Абе, не ме пробиват Tier 9 танкове, нека така го кажем, Tier 8, Tier 9 танкове не ме пробиват трудно. Веригите абсорбват доста демидж, така че това е един истински бонус. 8 снаряда в минута, което само може да ви кажа, че танк има страхотен DPM, много бързо стреля, много бързо презарежда, това супер много макив в него. Third Traverse е 38, V-Range е нормален 380, 720 сигнал рейндж. 4 има са вкрито, което не съм 100% сигурен, но мисля, че така продължават и нагоре в леопардите. Така че си го развивайте това крито, така е добре. Аз съм сложил Gun Rammer, Ventilation и Stabilizer. Като негативни страни на Indian Panzer мога да дам относително бавния Acceleration, защото имате сравнително тежък танк с сравнително малък двигател. И също така, независимо, че тук и на купола 90-90-45, независимо, че тук има един мантлет, който е. Тази броня тук е 90 мм, т.е. не мога да си подлагате, нищо, че изгледа се едно Space Armor, в смисъл, какво странно изглеждащо. Но е 90 мм и ще ви пробиват. Но повечето хора, които не знаят, най-вероятно ще избягват това нещо. Вижте отпред останата част, колко е слабната, мога да ви целят тук с някакви по-висок пенетрични танкове и основно Lower Plate. Ако трябва много се пазите за Lower Plate, защото както виждате, мога да ви аморакнат отпред. Аз съм Аморак отпред, не съм Аморак до сега, да не се заричам, нали. И така, ако ме да служите някакви златни, защото все пак влизате в Tier 10. Между другото танка има и Gun Depression, което е много странно за немите танкове. Но и VK-я имаше, и Indian Panzer, и нататък леопардите, и двата, и просто тъп и другия, и те имат. Така че може да свикнете с стила на игра. И така, мисля, ще ви пусна един реплей да видите как се справят танка в битва. Така, Tier 9 битка.
Извинявайте. Аз съм по средата на, как се каже, на листа. Стабилни там, има на двете страни. Тежък и Тангстрой срещу тежък и Т-54А1. По две артилери ТР и ТР-9, ама и не сме говорили, вече нали се промениха матчмейкинга за артилерите, вече има артилерия до ТР и ТР-10. И мисля, че да виждам артилерия on top. В смисъл, примерно 2 ТР-9 артилерии и ще го ТР-8 танкове. Доста много умно бих казал. Какво правим? За Лейквил, като успитам да ги спотвам. Encounter при това. Тук някъде разбрах, че е Encounter. Ще обърна купола към това. Няма достатъчно сили, малко ще се сила, защото не сме сили на тия работи. Тук това е доста добро място и разбира се, почват да кепват. Като виждате и един панцер е с мобилност подобна на тайпа, което за сега съм свикнал на подобно нещо, така че не мога да кажа, че е гадно. Така. Едно стоите, които взема позиция, така че да рестартира базата. Той има гън депресион, така че мога да стреля някакви там, които са. Супер пършинг, така. 230 супер пършинга. На Space Star армора. Още един изстрел. Продължаваме. Бъдеме още по-нахални. А този Едрия ще може да го целя. Те 54-4, но така те имат доста... имат повече танкове от нас, поред мен, в града. Май, не. Може би се не сме някаква бройка. Моите бяха дъното на всичко и умираха. Сме един танк назад. Втори танк назад. Всичко това се случва в града. Защото се опитва да пази там. Имаме Як Тайгър, който е зад нас, така че мисля, че няма да е чак толкова зле. Да се надяваме. Пак малко ще засиля. Така, тук Тигър Пето не може да му цела купочето. Ай, сега пак се опитам така лекчко да... Не, той се скри. Това стане. Добре, че все пак са ги съпреснали Карванерон отзад. Не, че ги се съпресваше, ми ги разсеваше и аз се възползвах от това. Се опитах тук малко да убия Тигър Пето, обаче не можах. И реших, че вече ще трябва да се връщат и е редно да се върне и аз назад. Да, е този неприятник на оцелил. Не, всъщност не можа да ме оцелил. Един панцер там, мога да намеря и се стрелка много добре намерих. Това е добре. 6.32, както вижда, добър reload time. Сега тук два тежки танка, три тежки танка. За жалост, не жалко да пробива. КВ-4 убива Як Тайгера. Наши М100-130 излезна като пръчо канцелария. Пъти се да пробия мантлета на М103-то, на техния М103. Доста много умно от негова страна, защото продължава да е там със страничната си броня. Изстрел в М103-то, КВ-4 на един изстрел. Сега ще го уца. Значи нашия излезна, взе си изстрел, попречи ми да го убия и в същото време той не го уби. Доминиан. Да опиша. Какво се случва? И ето сега. Излизаме, бум, взимаме си изстрел. Направи ли деймидж? Не може да направи деймидж. Това е добре. 389 от АС-6 успях да си взема. За съжаление си взех. Останахме два танка в града. Не е много добре това. От друга страна падаме. Това отбор е дъното на дъната. Сега аз трябва да се обърна да се оправим с М103-то. Ще видите как ще се оправя с него е сам. Показвам му, че ще тръгна към него. Той идва. Връщам се назад. И обръщам си така, че да съм му с най-дебелата част възможна на бронята. Го убивам в гръб. И това цялото нещо,
защото го тракнахме, не смисъл. Цялото нещо ми позволя да се случи заради бързия релоуд. Сега вече мога да флангна Тигър 5 и Ая 6, но за съжаление загубихме Вали. Загубихме, как се казва там, както и да е, 290 живот, лоу ролвам, защото все пак правят 240 пистола, да, лоу ролвам, няма значение, просто че го убивам. Сега трябва да се крия тук до сградата от артилерията и ИСУ-то, което е налъчно там. И сега ще ви такова при под сайдскрейп. Къде избягам? Така спотнахме. Това е да се скрепиш. Назад с странична броня. Възможно най-голям ъгъл, така че дам да му е трудно да уцелва. Съжаление, тук може да се превърне достатъчно бързо, за да ги изстрела. Аз вече не е важно, че му уцелвам лова плейта. Правям си драйвера. Яката игра може малко толкова да ни пречи, но всъщност не ми пречи. Няма проблеми. Така, улобивам го и то, града е наш вече. Съжаление, те ни флангват от другата страна. Се надяваме, че яката игра няма да достатъчно тъпче да отида в ИСУ-то. Той не го ли вижда, че е там, а той ще трябва да се обръща яката игра. Аз честно казвам, ако бях на място на яката игра, ще трябва да почвам да тръгвам назад, а не да се обръщам така. Какво да правим? Така път се напичам. Аз тук... писах нещо в чата, писах на колко кръв е. Аз не знам какво да правя. Дали да кепвам, дали да... Дали да се връщам. И бършинга всички го псуваха. Аз в последствие осъзнах защо го псуваха. Защото ползваше, на тия росен ползваше дърпа, който е на Шърмана. Който е пълно безумие. И съответно Як Тайгър тук се повзимва по най-сериозен начин от ИСУ-то. Тук вече си мисля, че играта е приключила. Все пак ще отида да помогна на първа пърчинга, колкото използва дърп. Защото не, много е тъпо това. Смисъл, за дърпа му трябва апгрейдното уръдие. Апгрейднатия купол. Че как е стигнал това апгрейднат купол? Все пак е ползвал предишното уръдие. Ползвал уръдието е М3 от... Те, каква е логиката да ползва дърп? Дори златните снаряди имат по-малко пенетрейшн от М3-то. Айде, спотвай ги вече, бе. Добре. Така. Изстрел. Техният първи пършник и той не е апгрейднат. Добре. Все пак нашия пършник е на много живот, което е добре. Не съм точно 100% сигурен как успях да го бия. За съжаление тук правя грешка и излизам. Всъщност не ме беше спотно, да. Може да излезем тук. Така сега важно е ИСУ-то да го генгнем, за да не съм сам срещу. Това е важно. За съжаление ИСУ-то е от правилната страна и в момента ме динайва от прикритията от артилерията, което е малко неприятно за мен. Но ще се опитам да се вкараме тук в тази уличка, която купувам и гледаше към нея. Дали ме е спотно? Да, спотно ме. Мамка му. Дано то да не гледа към мене. Добре, спасявам се. За сега. Той е чезна от карта, която значи, че аз не мислим чезна за него. И след пак се върна на същото място, защото той е като ме е сплотно 100% се трябва да се обръщам. И в момента съм 100% сигурен откъде да мина мамка му. Защото може и от тази страна да ме гледа. И реших да не рискувам, реших все пак да го отида от другата. Защото пършинга ще дойде от тук и ще чакам пършинга да го спотне. Първо пършинга го спотва. Стрелва го 120-123 с дърпа. ИСУ-то, ето в този момент, ако стрелна е мъртъв, 100%. В смисъл, няма да може да презареди, докато аз се завърта около него и го стрелна два пъти. И той стрелна. И мисля, че вече играта е ясна. Да ме спотва, само артилерията тук да не ме ваншотне, добре. Гъга. Мисля, че играта е решена вече. Както виждате, ГГ панцера е доста свиреп, когато има невнимателни противници срещу себе си.
според мен Исуто не трябваше да влиза толкова навътре. Според мен Исуто трябваше да чака. И ако ние почваме да кефаме, да ни изпотне, да се върне, да изчака, ние да го фланкваме, за да може артерията да го помогне. Не знам какви да е. Нашата артерия, съм сигурен, видях 20 стрела, които се представи добре. И така, и тук кефваме, което е супер ентертейнинг, така да се каже. Защо кефваме трима положения, че сме само два в нашия отбор, не имам никаква идея. Постъркава тук това да, да отива да убива артилерията, аз му казвам да си чакваме просто, защото няма смисъл. И така, и това беше геймплея. Топ Гън медала за 8 съм взел, не знам дали да пускаме плейтовете. Все пак ще ги пусна да ги видите. И така, ами хубаво. Значи, това беше Indian Panzer. В следващата седмица започвам да качвам старите клипове, така че да го имате в предвид. Надявам се да ви е бил забавен този клип и съм сигурен, че следващите ще ви бъдат забавни, защото има много интересни танкове. Някои от които не чак толкова известни, някои по-известни. Имам някои, които доста отдавна искахте да направя ревю за тях. И така като цяло. Айде, предвидете сега. Така, преси 2300 кредита, 4800 experience, Радлис някакъв медал там и Топ Гън. На първо място съм в Молбор, направил съм 4300 демидж. Повече демидж от мен има само Исуто. И той ще да има Топ Гън, ако беше победил. Така не го беше победил. Потенциал Damage Received 1100. Положение, че завърших на 500, мисля, че все пак все нещо е балансново. Се надявам. И така, това беше Индия Панцера. Надявам се клипа да ви е харесал. Очаквайте скоро клиповете, а междувременно рейтвайте, коментирайте и субскрайбайте. Споделете с приятели канала и очаквам вашия коментар за клипа. До скоро!